Хайде, здрасти! Добър вечер, уважаеми зрители, пред малкият екран. Време е да наблюдаваме дербито между Манчестър Юнайтед и Ливърпул. Здравейте, драги зрители, пред малкият екран. Emirates FA Cup. Манчестър Юнайтед, Ливърпул. Какво повече да иска един човек да наблюдава, освен това, велико, велико, голямо дерби. Типично английско време, облачно, мръзовито, но това са двата най-добри отбора в момента в Англия, в FIFA-та. Манчестър Юнайтед и Ливърпул, първия срещу втори. Нека видим и стартовите състави на двата отбора. За Манчестър Юнайтед на вратата, разбира се, Давид Дахея. В защита ще бъдат Валенсия, Манола с Варан, Александро, Ерера, Матич, по-напред от тях Салах, Погба, Марсиал и на върха на атаката Ромело Лукако. Никакви изненади в стартовия състав. Най-доброто, с което разполагаме, нямаме право въобще на компромис в този случай. Ливърпул е много силен. Алисон, Клайн, Ловрен, Ван Дайк, Телес, Кейта, Вайналдум, Милнър, Ферминио, Шакири и Мане. Сериозен състав от Ливърпул. Това е единственият отбор, който ни победи във висшата лига през сезона. И ние сме безкрайно респектирани от тях. Начален съдийски сигнал на дербито между Ливърпул и Манчестър Юнайтед. Грешка на Костас Манолас, възможност за Вайналдум. Вайналдум с топката, ще има го в удар. Корнер за Ливърпул в 15-та минута. Да видим какво ще последва. Тук май не трябва много да се лигавиме, защото положението е много сериозно. Ливърпул е много сериозен опонент. Кейта с топката. Погба. Погба извежда Лукако. Той пък намира Марсиал. Марсиал с възможност. О, какъв рикошет, за малко да влезне. Първа по-сериозна възможност в матча. Нямаше да оцели вратата, но този рикошет можеше да направи много, много беди за Алисън. Корнер. Буксира Алисън. Марсиал. Ерера. Рикошира в наш играч. Погба. Марсиал. Нова възможност пред Марсиал. Изчистене от голинята. Сега Салах и Греда. Ох, какви възможности за Манчестър Юнайтед. Ето вижте. Невероятен изстрел. Три възможности пропиляни в рамките на 5 минути, но Манчестър Юнайтед днес играе добре. Марсиал, много е опасен той. Много е опасен. Сега Погба. Възможност. О, не. Контузия за Вайналдум. Ето при това влизане имаме късмет, че съдята не даде нищо. И край на първото полувреме, 0-0, но Манчестър Юнайтед изпусна повече шансове от Ливърпул. Начало на второто полувреме в това дерби. Трябва да играем все така, настоятелно, точно така, браво на Погба. Възможно за Ливърпул! Не можем да спреме. Фирминио ли беше това? Не. Алекс Окслей, Чемберлейн, нямахме как да го спрем. И виждате как нанесе удар. Браво на Давид Дахея. Първата, може би, сериозна опасност пред нашата врата. Окслей, Чемберлейн, Мане. Мане с възможност да центрира! Спирай го! Изостриха се много действията и на двата отбора. Някакъв изстрел опитват. Неманя Матич не успя да открадне тази топка. Давид Дахея спаси. Ех.
Възможност за Ливърпул. Нарушение. Тук ще видим картон с жълт цвят за Рафел Варан. Нямаше друг избор. Извършваме смени. Малко повече острота. Марко Асенсио влиза. Свеж. Рашфорд също е в игра. Ето го Марко Асенсио сега. О, какво подаване там! Ще стане ли 1-0 за Манчестър Юнайтед? Право на нашите. Антони Марсиал влязъл по десния фланг. Виждате как Асенсио, страхотно подаване там на Рашфорд с самочувствие, и Антони Марсиал бележи 1-0 за Манчестър Юнайтед. Ех, дочакахме този момент. 77-ма минута вече. Изключително, изключително трудно, изключително добър матч се получава. Напрегнат, с положения и пред двете врати. Борба за всяка топка. Асенсио. Охо, какви финтове на Асенсио, но не можа да намери. Рашфорд. Намира Антони Марсиал. Достатъчно скорост ли има Антони Марсиал в момента? Не. Последни заключителни минути. Трябва да хвърлим всичко от себе си. Всичко, което е по силите ни, за да не допуснем изравняване. Браво на Андре Ерера там. Може би ще има последно центриране за Ливърпул. Добре. Браво, Погба. И Манчестър Юнайтед побеждава Ливърпул с 1-0 като домакин. Матч от FA Cup, изключително важен матч. Голът дойде в 77-та минута. Антони Марсиал според мен е играч на матча. Нека видим. Точно така. Игра отлично. На пръв поглед не виждам някакви изненади от турнира за FA Cup. Всичките отбори, които се очаква, са победили, но нашият матч беше най-тежък. Ще пробваме да привлечем едно младо момче на 18 години, Тонали. Сандро Тонали. Мисля, че има хляб в това момче. Виждате, привлекохме Тонали на стойност 1,5 милиона, 18 годишен дефанзивен халф. Неманя Матич също не се продава в никакъв случай. Бихме продали играч, но на добри пари, и не бихме се лишили от всеки. И трансферният прозорец официално затваря. Край. Вече който купил, купил, каквото купил. Тонали, Славчев, Неделев, Божидар Краев, напълнихме отбора с българи. Ивайло Чочев, Кирил Десподов и Марко Асенсио. Това са нашите нови футболисти. Не знам, подсилихме ли го, отслабихме ли го отбора, вие ще кажете. Но пък така е по-интересно да развиваме млади футболисти. Нашите футболисти имат качества, защо не? А тези, които няма, ще ги пускаме под наем в последствие. В следващия епизод, приятели, играем срещу Лестър. Също така ще изиграем 3 мача срещу по-слабите отбори. Ще ви пусна най-интересното от тези мачове, да го видите. Играеме на Legendary, няма да ни е лесно, но ние няма да се откажем, нали знаете? Хайде! Това е от мене. Аз отивам малко на масаж, да ме помасажиркат. По-натам ще ви пусна един клип за моя живот, за това как не трябва да стоите постоянно пред компютъра, какво ми се случва на мене, шума в ушите, главоболието, хапчетата и така нататък. Имате ли интерес към подобно нещо, в което да ви дам съвети, защото аз съм минал през всичко и знам какво трябва и какво не трябва. Напишете в коментарите. Това е от мене. Хайде, чао, до нови срещи!